Козирог, здравейте! Това е вашата таро и астрологична прогноза за месец юли. Разбира се, не забравяйте, че това са общи таро четения и те няма как да резонират за всички. Но ако тук усетите, че има някаква информация за вас, и я приемете с отворено сърце. Ако ли не, подминете и оставете да достигне до човека, за когото е предназначена тя. В края на това видео ще разкажа и за ретроградният Меркурий, къде попада за вас, в кой дом и как по-точно ще ви се отрази. Също така съм подготвила и един текст, който изразява емоциите и чувствата на зодия Козирог. Но за това в края на това видео. Нека да видим на първо място, тя си излезна картата, първата, вашата енергия през месец юли. Месеца какво може да ви донесе, какъв като цяло ще бъде този месец за вас, вашето личностно развитие, какво ви се дава на работното място, поне за тези от вас, които работят, тези, които не работят, или не гледайте тази опция, все пак това са общи видеа, или буквално вкъщи дори един чип гаши, както се казва, не си изпирате. Извиняйте за примера, това е друга тема, защото някой вика, аз не работя, аз съм пенсионерка. Значи имаш чистачка вкъщи, нали? Една такава приказка. Какво ви се дава в финансов план? Извиняйте, но така, както и да е. Намислението от ваш човек. Какво мисли за вас през месец юли? Неговите чувства, действията на този човек към вас. Тук ги премествам действията, намеренията на този човек към вас. За тези от вас, които нямате дете с този човек, не сте в семейство, не сте женени, нямате общ покрив над главата, какво ви се дава с този човек в любовта? И ще да кажа за тези, които са в семейен план, излезнаха твърде много карти, ще ги запомня. Евентуално, ако се паднат отново, ще ги кажа, но като цяло се говори за възраждане на отношенията и работа върху вашите отношения, което изцяло резонира с ретроградацията на Меркурий в 7-ми дом. Така, поставяме ето тук, за тези от вас, които сте в семейство, и един съвет от Таро за вас. Едно ангелско послание, разбира се, няма как да минем без него. Едно ангелско послание за зодия Козирог през месец юли, моля. Ето тук. Напътствие от картите на отговорите за вас през месец юли. Ето тук. И така, Козирогчета, готови ли сте? Месеца, първата карта, която сама се обърна, казва, че материално ще се чувствате стабилни, сами ще обезпечавате себе си, типично за зодия Козирог, но ще се чувствате самотни. Ще се чувствате, се казва, самотни. Търсите един шанс, се казва. Шанс, който държите в ръцете си, но не го забелязвате. За някой от вас, с това колебание, което имате в себе си, етапа, в който се опитвате да огреете навсякъде и да балансирате дадена ситуация, ще изгоните птичката, която всъщност е дошла за да касне на вашето рамо. Подаване на шанс. Ето го шанса, който го държите в ръката. Ето е птичката, която ще ви кацне. Колебанието и шанса, който ще получите. От вас обаче зависи как ще подходите. Не се опитвайте да огреете навсякъде. Ако можете, можете. Ако не можете, не можете. Но в една такава енергия ще се намирате и ще се чувствате вие самите Козирог. Месеца обаче какво ви дава? Месеца ви дава за някой от вас да срещнете с родната си душа, да намерите своят баланс или като цяло трудни избори в любовта. Ще преливате малко като от пусто в празно, но пък ще бъдете умерени. Ще бъдете умерени, се казва през месеца. Ще ви трябва тази умереност. Нещо тук ще се развива бързо, се казва, внезапно и неочаквано. Неочаквано ще ви бъде подадена една пълна чаша. За някой от вас може да е в любовта тази чаша. За други от вас е възможно да бъде една чаша, която емоционално да ви удовлетвори. На дъното е колелото на съдбата. За вас ще се завърчи определено колелото на съдбата през месец юли, Козирог. Нека да видим на работното... в личностно развитие, извинявам се. В личностното ви развитие, личностно ще израснете и ще се развиете заради миналото си. Тук за нещо, което се е случило в миналото, нещо, което ви кара да бъдете с носталгия. Сега носталгия, дали искате да се върнете или просто носталгирате
за това, че сте го живяли, това се казва минало. Тук повече в личностното си развитие ще се отдадете на духовният свят и това е правилната посока. Колесницата категорично показва, че това е правилната посока. Дори и с малко ще медитирате, ще съберете силите си, се казва, и ще намерите правилната посока за себе си, като ваше личностно развитие. В работен план тук някои от вас ще преследват своите цели, своите, се казва, интереси, имат някаква идея, която ще гонят. В работен план ви се дава да полагате повече труд и усилия. Тук се излезна вашата зодия, земната стихия на кралят Пентакли, но в работен план нови хоризонти, нова работа, нова позиция или нов проект, нещо тръгвате напред. Няма да ви бъде лесно, ще ви бъде доста, се казва, трудно, но трудността е към своят край. За някой от вас в работен план се дава баланс, хармония и радостни моменти, движения. Започвате да се движите напред след тази трудност. Трудностите тук за Козирог в работен план приключват. В финансов план промяна и трансформация. Вашите финанси до сега са били по един начин. От тук нататък започват по съвсем друг начин. Промяна и трансформация за вас се дава в финансов план. Някой от вас това, което са мислили, това, което са желаяли, това, за което са мечтаяли, ще го получат. Тук се дава някаква финансова помощ, идва от някъде за зодия, се казва Козирог. Пълнота. Тук ще изпитате пълнота в финансов план. Аз принципно не съм Козирог, Риби съм, но се държа като Козирог, защото всичките ми лични планети са наплякани. 5 планети имам в Козирог. И много често, когато гледам таропрогнозите на колежки, всъщност при мен излиза Козирога, а не толкова рибата или луната ми или асцендента ми. Тук, между другото, сега аз лично през юли имам една такава среща, която е точно за финанси. Но това е за мен. За вас може да се отнесе по друг начин, но ще изпитате финансово, се казва, пълнота. Промяна и трансформация. Намисленият от вас човек мисли да ви пише, да ви се обади, като цяло мисли да положи труд и усилия и да изкаже своето, се казва, съжаление към вас. Внимавайте, човекът в мислите си е много манипулативен. Опитва се да балансира просто ситуация. Това е кралят мечове. Мъж емоционално обран. Затворен в себе си, мисли и премисля, като го питаш нещо, мълчи и нищо не отговаря. В чувствата си този човек е в едно депресивно състояние. В чувствата си той е в някакво, се казва, очакване, едва ли не да му пресветни някоя крушка от някъде, но в чувствата си неговите чувства към вас започват да се възраждат. Той започва да осъзнава някакви неща. Започва да получава, погледнете, Judgment и Иерофантата. По справедливост отгоре ще бъде отсъдено. Отгоре се спуска това осъзнаване. Нещо, което ще бъде отсъдено по справедливост, се казва в чувствата. И той ще промени своята енергия. Ще влезне в енергията на краля Джезни. Огнен, деятелен, харизматичен, с желание с което се казва да промени изцяло отношението си, чувствата си към вас. Страсти ще чувства. В намеренията си този човек има намерение да властва, има намерение нещата да се случват по неговият начин. Защото все още с една превръзка на очите, превръзка, която и да падне, страха много трудно ще падне да вземе, се казва, някакво решение. Но има намерение за работа върху отношенията. Има намерение да действа. След като, се казва, излекувал своите рани, поспрял е, починал е, преди да продължи, се казва, напред. В действията му, този човек в действията си е бил с обърнат гръб към вас. Той някога ви е обърнал гръб. Възможно е да ви е напуснал, да сте се разделили, се казва, с този човек. И това в момента носи едно тъпчене на едно и също място, но той ви наблюдава, изучава ви. Тук определено някои от вас ще получат съобщения, защото вие сте кралицата чаши. Любимата, се казва, жена за този човек. Какво обаче ви се дава с този човек? Този човек ще полага грижа и ще полага усилия, след като ви е наранил и ви е разочаровал. Иска да приключи един цикъл, един етап. Ето, погледнете. Света и кулата. Обаче тук се казва, че ще положа грижи, труд и усилия, защото ви е наранил. Защото тези отношения са приключили. Това е човек от миналото ви. Това е човек от миналото ви, който осъзнава, че с действията си
с действията си е подложил край. Може вие да сте го оставили, но неговите действия са ви накарали да вземете това решение и да прекратите тези, се казва, отношения. Този човек ще влага надежди, желание, защото се казва е на разстояние от вас. Този човек желая вие да бъдете, мечтае вие да бъдете неговата императрица, съпругата и майката на неговите деца. За тези от вас, ето картата се повтаря в началото, които се обърнаха. За тези от вас, които са в семейен план, има някаква висяща ситуация, има някакъв застой в отношенията, възможно е да има тайна жена в отношенията. Имайте на предвид, че през месеца доста неща ще бъдат по справедливост. Доста неща ще се изравнят. Предстоите първа, втора карта се повтаря. Колелото на съдбата да се завърти. Колелото се завърта спрямо някаква токсичност, намеса на трети лица, която имала. Изход от ситуация се дава, се казва. Тук жените. Жените ще направите така, че да намерите изход от ситуация, но тук определено има тайна жена. Пада ви се висшата жрица, пада ви се и дявола. Тук има намесен трети човек в тези отношения. Какъв е съвета? Мислете. Мислете, кралица мечове. Мислете, не влагайте толкова емоции и чувства. Бъдете хладни, режещи и отсичащи. Използвайте интелекта, който имате в себе си. Не бъдете импулсивни по кралицата жезли. По-скоро мислете и бъдете справедливи. Започнете едно ново начало по един нов начин и ще излезнете като лидери, ще излезнете като победители. С високо вдигната глава. Това е съвета за Козирог. Преди да продължим с Меркурий, посланието на ангелите е общност. Вие сте важна част от голямата картина. Всички около вас се радват на вашето присъствие и нещата, които внасяте. Ангелите ни помагат да се намерим. Ще постигнеш целите си или целта, която имаш, Козирог. Значи, Козирог, за вас ретроградният Меркурий попада в ъглов, важен дом, седми дом. Седми дом се свързва с нашите партньори, без значение от какво естество са. С брачният ни партньор също така се свързва седми дом. Тук със сигурност човек от миналото ще се завърне. Човек от миналото ще се завърне. Това е етап обаче, в който вие трябва да преразгледате само тези отношения. А след като приключи ретроградният Меркурий, евентуално да давате шансове. Значи, Козирог, имайте на предвид, че тази прогноза ще я кача в средата някъде на месец юни, защото фаза наблюдение спрямо Меркурий започва още от към около 4-5, когато ще бъде първия квадрат между Меркурий и Сатурн. Той ще се повтори 3 пъти. Тогава ще има някакво загатване. Постретроградната сянка, преди ретроградието, което е изключително силно, ще започне от 13 юни. На 29 юни започва и самата ретроградация на Меркурий. Тя ще продължи през месец юли и в началото на месец август, 7 август, Меркурий ще стане вече директен, излезнал след ретроградната си сянка. Когато за вас Меркурий попада в седми дом, това, освен завръщане на бивши партньори и някаква възможност за рестарт или окончателно приключване на тези отношения, може да бъде преразглеждане на някакъв договор, който имате с отсрещната страна. Това е етап за преосмислене на сегашните връзки. Етап, в който или получаваме достатъчно емоционална грижа и сигурност, или, понеже нали, се случва в Рак, ретроградацията, или ги приключваме тези отношения. Разговор може да има с доста по-стари някакви ситуации във вашия живот. Недоизказани някакви теми с някаква половинка, дали е в личен, любовен план, работен план, нали, човек, който взема другата страна в случая. Има много забавения и преразглеждания на договори и споразумения, които има вероятност тези от вас, които искат да сключват. Ако са нови, ако са стари обаче, то съответно те биват преразгледани, защото сега вече всичко е ясно и ще бъде поставено на масата. Аз лично, примерно, ще имам такъв случай, но за мен не попада точно в седми дом, при мен попада в осми дом. Ретроградният Меркурий. Така. Днес, между другото, това видео го снимам на най-хубавия ден, който е между съвпада на Меркурий, Меркурий, Юпитер и Венера, който също се случва в Рак, но трябва да погледнете дали е в седмият ви дом или в осмият ви дом. Ако е в седмият ви дом, много козирози тази година ще получат шанс за много добро партньорство или в най-добрият случай дори ще сключат брак.
Може да е буквално след 1 година, но ще сключите по-голямата част от вас брак. Имайте го на предвид. Аз лично миналата година имах съвпад. Венера и Юпитер в Рак, в 7-ми дом и наистина октомври месец включих брак, нали? Имайте го на предвид сега. Ако вие седите вкъщи и казвате, не, аз не искам да си хващам приятел, ами няма да как да сключите. Вие не може да сключите брак за стената. Нали, има една такава приказка. Така, Козирог, това, което исках да ви прочета, да си взема само телефона, превела съм го на български, отнася се за Козирог. Видях го на съвсем друг език, но много ми хареса, защото описа мен самата като характер, но съм сигурна, че и на вас ще ви хареса. Ако ти си Козирог, определено ще познаеш себе си. То започва така. Аз съм Козирог и се гордея с това. Хората често извършват една и съща грешка към мен. Те гледат моята външност, чуват моят мек глас и мислят, че пред тях стои мек човек. Това е много скъпа грешка. Аз нямам слаби места. Нито в семейството, нито в приятелите, нито в парите си, нито в самотата си дори. Защото всичко, което имам, аз мога да си го създам и отново. Козирогът не се бои от загуба. Козирогът умее да строи от нулата. Аз не крещя, аз не заплашвам, аз не доказвам своята сила, аз я нося. Истинската сила никога не се нуждае от демонстрация, тя се вижда, тя се разбира. Някои дори това нещо го свързват с его. Аз съм сякаш войник, с чест, с дисциплина, с гордост. Мога да мълча тогава, когато другите губят контрол. Мога да чакам тогава, когато другите се предават. И мога да вървя напред тогава, когато останалите вече са спрели. Ако Козирогът е престанал да ти вярва, път назад няма. Ние не умеем да прощаваме. Ние не сме наполовина хора. Ние не устояваме, когато някой ни предаде. Ние просто затваряме вратата тихо и завинаги. Най-опасното в Козирога не е злобата, най-опасното е неговото търпение. Аз мога с години да наблюдавам отстрани, с години да правя изводи и да мълча, с години да чакам нужният момент или нужният човек. Затова за моят враг най-голямото щастие би било да остане настрани, като прах и празен, защото след мен остава само прах. Тук малко, нали, превода няма така тази симетрия, но лично мен това ме описва, защото наистина ние козирозите няма нужда да се доказваме. То се вижда. И много често ни казват, ама ти си с много силно развито его. Не, аз не съм със силно развито его. Аз си го нося, аз го имам, аз съм лидер, аз го притежавам. Разбирате ли защо? Когато имате някъде луна, тя оказва влияние. Когато имате някъде асцендент, той също оказва влияние. Както примерно в моят случай имам Марс, Венера, Нептун, Уран и Сатурн. Цели 5 са ми в Козирог. И то в първи дом, което е аз и моето физическо тяло, моята маска, както се казва. Тъй, че, моля ви се, напишете ми отдолу в коментарите. Ти такъв Козирог ли си? Не забравяйте да благодарите на висшите сили, да ме последвате. И ви пожелавам един успешен месец юли.